Здравей, Оранжев Ловеч! Днеска посрещаме и истинските и моралните шампиони на България, нашия велик Литекс! Най-добрия, най-титулования отбор на България последните години! Нека ги поздравим всички с Литекс! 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 И ако столичните медии скромно отбелязаха шампионската титла на нашия отбор, днеска в Ловеч ще има штуркупон! С почетни медали награждавам треньорското ръководство на футболния клуб. Старши треньора Любо Пенев. Изказвам своята благодарност и към човека, който има най-големи заслуги за победата и шампионската титла на Ловеч, господин Гриша Ганчев, обичания и уважаван от всички нас. И нека му пожелаем да донесе в Ловеч купата на шампионите на Европа. И така. Титлата е в Ловеч! Шампиони! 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 Скъпи приятели, постарахме се тази церемония да бъде максимално стегната, тъй като имаш